Ами някак трябва да извини. Сряда, да, и аз написах за сряда едно, какво значи да се родиш в сряда, защото тогава съм родена. И сега, значи това стихотворение се казва Дом и е посветено на всички, които не са направили още онази щастлива крачка към щастливото събитие, което на юридически език се нарича развод. Дом. Все така е гледано навън окото, свети старата ключалка. Бездумие вътре, тишина от тъмни утрини и сляпо пладне, привързаности, нежни изпитания, отвъзли и вкаменили сетивата. Мълчат отдавна цели градове, мълчи и битието, тъмно, пусто. Какво ли е мълчащият ти дом пред гневната обреченост на Гордий? Привързаности, страшни светове, строени без отвъдности, но скотви. Мълчи и гледа и старата ключалка. Отдавна е раздясал този ключ. Когато влезе и имаше луната, не свети възел, стар като въпрос. Браво. Ще ми е малко тъмно. Сега се чудя. Да, малко може малко. Ами мисля, че не може повече. Престани да ми минаш кадър. Приучаване. Хвалете го, той няма да умре. Ще се катери мълком по скалата, додето някой хвърли му въже и го спаси от тъмнина и вятър. Той не умее тихо да гладува, да ходи бос, да пие, да тъгува и да обича, страшно като мрак, погълнал пепелта си след пожара. Не му е съдена дори родина, под скъсаната риза да си носи, по пътища от дим и от мъгли и да я топли нощем с дъха си. Родината е тихото добро, в което приютяваш мисълта си, докато 100 камбани известяват как си строи бездомника театър.